Ей! Какво стана? Какво стана? Какво стана? Какво стана, бе? Какво стана? Какви са ти изненади? Марти пак ще каже, че дядо Гошо е с късаната риза. Така ще запомни. Всеки път вика, дядо Гошо с това с късаната риза. Дето е мръсно. Какви са тия работи да ги правите ви? Ела, айде да влезем вътре. Чай си без обувки си. Ама ти много си станал бял, бе, баб. Ами вие ме убихте, бе. И аз да видиш на постата как бях. Само всичкото да коментира сега. Викам, бе, нещо такова. Припознавам ли се? Пъй с лопата. Ама с лопатата аз му гледам физиономията, викам, бе, това. Да, Марти, не е възможно. Кое толкова да прилича? Кое това дете толкова дето ми прилича? Видях, че някой прибяга натам и викам,